Во име Отца и Сина и Святого Духа. Днес, възлюбени, църквата ни приканва с песни да възхвалим Божията невеста, тригодишна телом и многолетна духом, по-обширна от небесата и несравнимо по-високо възнесена от небесните сили. По думите на късновизантийския богослов и свят подвижник в света Николай Кавасила, бъдещата майка на Богочовека Христос, макар и да носила последиците от прародителския грях, се отдалечавала от всичко земно и не е вложила в душата си нищо, което да не е свято, свещено. И преподобни Максим Изповедник пише, че Божията майка е била толкова чиста, така истински целомъдрена, че не се е повлиявала ни най-малко, ако напор на страст се опитвал да смути духовната й святост. Според Николай Кавасила, Светая светих, най-святото място на старозаветния Иерусалимски храм, е символ на пълната чистота, на неповторимата святост на Божията майка. И не толкова тя получила чест от това място, колкото самото това място, Светая светих, получило чест от нея. Какви са тези думи? Свръхидеализация или реалност, постигана, преживявана надестествено, чрез благодатно съзерцание. Мнозина от нас, може би, биха видели в тези мисли при първи им прочит нещо прекалено. А защо да е така? Защо да не допуснем, че това, което ни казват и преподобни Максим Изповедник през 7 век и Николай Кавасила през 14 век и много други отци на църквата, които са писали, проповядвали за Божията майка, не са истини, постигани, разбира се, не с естествените възможности на човешкия разум, на човешкия дух, на човека в неговото грехопаднало състояние. Не зная дали е уместно, но бих се опитал да потърся отговор или поне един от възможните отговори на този въпрос. Струва ми се факта, че ние, днешните християни, имаме твърде занижен усет, доколкото го имаме, за възвишеното. Някак свикнали сме
твърде много, или може би по-точно твърде опасно сме привикнали с баналността в живота, включително и с баналното възприемане, преживяване и на вярата. Дори древни философи са писали съчинения за възвишеното. Да, те са разбирали възвишеното в отвлечен план. Опитвали са се да го постигнат и изяснят рационално-логически. И този опит, колкото и висок да е, толкова, с голямо съжаление, остава безплоден, защото съвсем друг е пътя за познание на възвишеното, т.е. истинското възвишено, това, което е върха на всичко, най-възвишеното, е непознаваемо за човека, освен ако то самото не ни се открие живо, както всъщност става и както ние вярваме и както църквата от опит знае. Докато не ни се открие в лицето на въплатения Бог, на нашия Господ Исус Христос. Следователно, пътя към приобщаване с възвишеното е път към общение с Спасителя, Богочовека, път към богообщение, който ни е посочил самия Той и, както е казал на своите апостоли, така Той казва на всички ни: следвайте ме, вървете подире ми. И тъй, ако Евангелието не стане върховна наша ценност, ако не стане първоиерарх на нашите ценности в сърцето ни, ние много трудно можем да усетим истински възвишеното. Но разбира се, става дума за път. За да може Евангелието да стане или да става като процес, първа, основа, животрептяща, насъщна наша ценност, ние би следвало да се избавяме и с Божия помощ да се избавим от ценностите узурпатори, които обсебват сърцето ни и които ни влекат надолу към преходното, към тугашното и които в крайна сметка ни потапят и в баналното, в онова, с което привикваме. Ние нямаме просто и друг избор, защото сам Спасителят ни казва, че не можем да служим на двама господари. Едва ли има нещо, по-тъжно от баналността в християнския ни живот, ако можем така да го наречем, от банализирането на живота ни като християни, свеждането му до религиозна баналност, с която ние просто сме привикнали.
това привикване по един безболезнен, в кавички, подчертавам, в кавички естествен начин, ни приковава към тукашното, към земното. Тогава ние започваме да приличаме на онези нещастни слушатели на Христовата проповед, за които сам Господ казва, че слушат, а не чуват, гледат, а не виждат. Всичко ние можем да превърнем в баналност. Примери много. Един от тях ето сега. Тоест, преди малко. Докато четец Димитър огласяше четивото, ние се причастявахме в Светия алтар и по това време, в същото време, едно бъбрене. Това е точно банално. Много тъжно. Това е, ти си в храма. Чете се четиво, в което съдържа плодове от духовни съзерцания, докоснали се до съвършенството на Божията майка. И така бъбриш, защото минала е службата, сега тъкмо, докато се отдръпне завесата, за да се изнесе светата чаша, малко отдих и човек бъбри в църквата. Естествено, нямам предвид, когато е потребно да си кажеш 2-3 думи по необходимост. Някакси тъжно. Тъжна е тази баналност, много тъжна. С нея човек и оправдава себе си, привиква чрез нея с това, с което не би следвало да се привиква. И няма как една такава душа да развие в себе си усет за възвишеното, за високото, за това, което наистина надхвърля всяка наша възможност и познавателна възможност, всяка наша природна възможност, защото това съзерцание е съзерцание по благодат. Постига се единствено по благодат, чрез това нетварно Божие действие, което Господ ни дарява. Но Евангелието, всичко в църквата ни сочи пътя нагоре. Защото какво означава това да участваме в евангелския, да водим евангелски живот и да участваме в живота на църквата, казвам по същество. Това означава да участваме живо в приемствеността в духовния живот, в времето назад до светите апостоли. Това означава да пребъдваме в сърцевина на преданието, в сърцевината на преданието, на църковното предание. Тази сърцевина е животворящият Свети Дух, Духът на истината, който ни приобщава към истината, който ни възвисява над преходното, дребнавото,
пустото, банално. Ето, мисля си, ако поразсъждаваме върху тези неща и най-вече ако се вгледаме в себе си, тогава ще можем и да оценим вярно как ние възприемаме тези възвишени и превъзвишени думи и на свети Николай Кавасила, и на преподобни Максим Изповедник, и на множеството други отци на църквата за Пресвета Богородица. Може би тогава и до нас ще ни усяе лъч светлина, за да усетим светлината, която блика от думите на църковния песнописец: Твоето чудо, чиста Дево, надхвърля силата на думите. Защото признавам в Тебе тяло, превъзхождащо разума. Затова благодарно Ти зова, наистина Ти всичко превъзхождаш, чиста Дево. Амин.